Започва днешното издание на Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега. Отново ще предложим на нашите зрители и слушатели един дистанционен формат на изданието, предвид извънредното положение, в което се намираме. Сега за първата част включваме онлайн на Ивайло Иванов, който е изпълнителен директор на ЮВО България. Здравейте, добре дошъл. Надявам се да се чуваме и да се виждаме добре. Здрасти, мерси за поканата, макар и в този виртуален формат. Така е, условията са такива, но все пак това не пречи ние да направим един интересен разговор. Имаме една традиция в началото, няколко думи за компанията, какво представлява ЮВО България, за да отворим разговора и в последствие, разбира се, ще обсъдим всички и актуални, включително теми, свързани с и услугите, които вие предлагате. ЮВО е онлайн платформа за инвестиция в кредитни инструменти. Най-общо казано, позволяваме на компании, които се занимават с кредитиране, да публикуват кредитите си на платформата и оттам, от другата страна на уравнението, имаме инвеститори, както частни, така и юридически лица, и ритейл, и институционални инвеститори, които купуват дялове в тези кредити. Компанията е стартирана преди, вече може би станаха 4 години. Стартирахме заедно с моя екип и с моите акционери и в момента е една от най-големите в Европа. Имаме около вече над 100 милиона евро оборот, клиенти над 20 хиляди от цяла Европа. И сме един така зараждащ се асет клас, който носи доста приятна доходност от 9-10% годишно. Как се отразява цялата тази ситуация, в която се намираме икономически в момента на вашата компания, на вашия бизнес? Има ли отражение негативно, каквото наблюдаваме и в останалите сектори? Имайки предвид, че и ние сме финансов пазар, ситуацията се отразява по-скоро странно, така стагнационно, ако мога да го нарека. Инвеститорите изобщо във всички активи в момента са в една такава лека безтегловност или аз би го нарекал по-скоро ситуация на неопределеност и при нас това също се наблюдава, така че по-скоро пазара в момента е с намалена активност и хората чакат да видят как ще се отрази ситуацията на както на нашия актив, така и на всички останали. Това, което със сигурност мога да кажа обаче е, че ситуацията в момента е по-скоро се базира на някаква психологическа реакция, понеже фундамента и на нашия актив, и на много други всъщност по различните финансови пазари, фундамента не се е изменил изобщо за последните две седмици. За сметка на това обаче виждаме един сериозен спад в активността на тези пазари и това за мен е изцяло емоционална реакция. Емоционална реакция, но и факт е, наистина има едно сериозно отдъпване от финансовите пазари. Хората разпродадоха тези активи, т.е. в момента кеша е това нещо, което може би е в най-сериозна наличност в рамките на отделните потребители. Този кеш обаче не е ли интересно на хората да го инвестират в такива платформи като вашата, тъй като всъщност при вас риска е изключително ограничен? Твърдо е така. Имайте предвид, че тази ситуация, освен това, предизвиква и вдигане на лихвените нива на пазара също така. Нашата работа е да предоставяме митинг плейса на двете страни, и сделките там се постигат на условия, които са окей за двете страни на уравнението. Така че предвид ситуацията, в която едната страна има още по-голяма нужда от ликвидност, а другата разполага с повече ликвидност, може да си представите, че лихвените нива даже в близките седмици ще се повишават. От тази гледна точка аз очаквам повишаване и на активността след първоначалната така лека стагнация, която видяхме. Трябва да се говори за тези неща на фона на общоекономическата обстановка в света, където единствената и за мен ключовата дума в момента е просто неизвестност. Там все още не са обозначени рисковете, не се знае те до каква степен ще се материализират и реално до каква степен икономиката на различните държави ще бъде повлияна. Така че в момента виждаме една по-бърза реакция предварителна,
на неща, които дори все още не са се материализирали. За мен пазара в своя фундамент продължава да е стабилен. Ако все пак цялата тази ситуация с извънредното положение на глобално ниво се задълбочи, това разбира се ще има и сериозни отражения върху икономиката, а върху peer-to-peer платформите като вашата, какво би било отражението, ако наистина света влезе в една глобална рецесия и икономически нещата са доста така, неблагоприятни? Да го наречем най-просто и най-лесно за казване на клиентите, би имало забава в погасяванията на кредитите, които стоят зад инвестициите на пазара. Стойността на самите кредити, за разлика от примерно фондовите пазари, самата стойност, номиналната, тя няма да се повлияе по никакъв начин. Който е инвестирал примерно 1000 евро, ще продължава да има да получава 1000 евро. Това няма по никакъв начин да се промени. Това, което би могло да стане, е отсрочка, разсрочване на погасяванията по тези инвестиции. Но това също е много важно да се подчертае, че този актив той няма да изгуби стойността си. Тези пари ще трябва да се платят рано или късно. Всъщност в една подобна ситуация икономически, пък и глобално изобщо и по отношение и на психологията, винаги е един удачен момент да се появят включително и нови иновации, технологиите да се развият. Всъщност вашия бизнес как би могъл да иновира на база на една такава криза? Има ли всъщност технологични решения, които биха могли по някакъв начин да бъдат имплементирани в контекста на това, което наблюдаваме? Или всъщност peer-to-peer платформите, така или иначе, те са с единия крак в бъдещето вече, благодарение на своите технологични решения? Продуктът, който предлагаме, е доста интересен, а в последните седмици всъщност се показва и че е доста добре ликвиден, нещо, което не може да се каже за абсолютно всички инвестиционни инструменти на пазара в момента, но естествено такава една ситуация всъщност показва с доста по-голяма тежест определени нужди, които ние забелязваме и от страната на нашите партньори, кредитните институции, и от страната на нашите инвеститори. Така че самия продукт и с неговите фичъри, така да ги наречем, с неговите аспекти, ще се промени и ще еволюира много бързо в близките месеци и близките години, най-вероятно. Така че ние в момента, да кажем, че пълним така пайплайна си с нови разработки, които ще отговарят още по-релевантно на такива ситуации и ще предоставят и нови възможности на нашите клиенти. Но пак подчертавам, че за момента, въпреки че ситуацията наистина е нещо, което никой реално не е преживявал до сега, аз бих казал, че специално Юво се държи прекрасно и отговаря на абсолютно всички ангажименти заявени. Инвестициите продължават да носят същата доходност, ликвидността на пазара е там и тя се изпълнява в сроковете, които са обещани на нашите клиенти. Така че и тези, които са настроени така с бичи очаквания и тези, които са по-консервативни, реално в момента използват пазара с еднаква удовлетвореност. Следите, разбира се, и това, което се случва и в останалия свят, свързан с peer-to-peer платформите. Всъщност, как се развива в последните няколко години този бизнес като цяло? Вие казвате сега, че покрай тази криза, която наблюдаваме, да кажем, в последния един месец, нещата не са се променили фундаментално толкова много, но всъщност каква е основата? Какъв е този фундамент, с който разполагаме? Много зависи за кой сегмент говорим в peer-to-peer лендинга. Защото както една финансова институция, тя може да кредитира десетки различни сегменти от частни лица през бизнеси с различни обезпечения. Общо взето същото е разнообразието и при peer-to-peer платформите. Това, което мога да говоря за нашата, е, че фундамента там са сериозни финансови институции, с история, всичките в страни членки на Европейския съюз, доста добре капитализирани и с портфолиа, които са показали, че се представят добре
в исторически план до сега. Така че за тях, разбира се, стоят както частни лица, така и различни бизнеси, които по една или друга причина могат да бъдат повлияни от кризисната ситуация, от форс-мажора, но в никакъв случай не очакваме някакво трагично развитие с актива, който стои зад нашите инвестиции. Даже напротив, до сега, според мен, и като гледаме и перформанса на подобни активи на други платформи, тези, с които ние сме допуснали до нашия пазар, се представят по-добре от всички останали. Защо всъщност инвестицията в peer-to-peer кредитиране би била подходяща за нас? Поставяме се в обувките на един човек, който разполага с някакви средства, които има желание да инвестира, чуди се къде, защо да избере подобен тип инвестиция? Основното нещо е съпоставката на риска спрямо доходността, която може да реализира. Вече имаме доста наблюдения и доста данни събрани, имаме и 4 годишна история за себе си. Ние сме успяли да донесем средна доходност от между 9 и 10% годишно на абсолютно всички от нашите клиенти. Така че нали, с 0 загуби на инвестираната сума, реално на инвестиционния на актива, който стои зад съответните инвестиции. И тази история в днешния така динамичен свят не трябва да се подценява. И за мен дава една добро съотношение на риска, на възвръщаемостта спрямо поетия риск. В настоящата ситуация отново подчертавам, че всеки трябва да гледа актива, който стои зад съответната инвестиция, която прави. Ние смятам да кажа, че сме много прозрачни по отношение на показване какви са активите отзад, на компаниите, на тяхната финансово представяне през годините, и този актив се е показал като стабилен, и смятам, че тази криза, дори да забави по някакъв начин дейността му, в никакъв случай няма да го бутне. Споменахте, че компанията е вече на общото на целия европейски пазар. Къде всъщност, в коя държава или в кой регион е най-популярно peer-to-peer кредитирането, и съпоставка, ако може да направим, с България, доколко пък тук е разпространена инвестицията от този тип? Може би най-многобройните ни клиенти в момента са от Германия. Също така имаме доста клиенти от скандинавските държави, от прибалтийските държави, както и от Испания и Португалия. Българските клиенти също са в микса, разбира се. Като съпоставка, какво мога да кажа? Със сигурност, примерно, германските клиенти са доста по-дългосрочни в своите инвестиции. И това се забелязва много, много ясно в клиентското им поведение. Ако ги съпоставим с българските инвеститори, разликата е сериозна. При българските такива все още нашия бизнес е по-нов. Разбира се, посрещнат е като нещо по-ново, винаги с по-голяма несигурност. И съответно всички реакции на пазара се отразяват много по-волатилно, гледайки българските инвеститори. Гледайки обаче германските такива, аз бих казал, че дори последните събития не показаха и не дадоха кой знае какъв ефект върху тяхното поведение. Така че от тази гледна точка има ясен контраст, но пък смятам, че това е и функция на времето. В крайна сметка, ако проведем, дай Боже, този разговор след една-две години, предполагам, че двете позиции ще са се сближили до голяма степен. Какво следва от тук насетне пред вашата компания? Разбира се, тези глобални икономически сътресения, които наблюдаваме в момента, не влияят чак толкова агресивно на бизнес като вашия, но пък от гледна точка на бъдещето, вие какво планирате от тук насетне? Ние сме изцяло онлайн. Нашата кост структура е доста ниска и основно изградена от така variable разходи, които се намаляват с намаляване на дейността, ако се налага. Така че, разбира се, няма как да отречем, че тази ситуация, независимо колко дълго продължи, тя ще забави ръста на нашия бизнес.
Но генерално нашите приоритети не се променят. Те са да доставяме по-голяма диверсификация на клиентите, т.е. по-голямо разнообразие на снабдяването с различни кредитни инструменти от една страна. От друга страна, увеличаване на и така обогатяване на функциите на платформата, нови неща, които клиентите да могат да правят на нея и тя да се интегрира все повече в ежедневната им интеракция с техните спестявания. И разбира се, да достигаме до нови пазари. Всички тези приоритети не са се променили по никакъв начин. Ние ще продължаваме да си ги гоним. Нови пазари, като казвате, къде имате предвид? Северна Америка, Азия? Все още обхващаме Европа. Предлагаме в момента обслужване, мисля, че на 5 езика, с различни вариации на нашия продукт за различните пазари и това ще продължава да се кастомизира за други и други европейски пазари. Живот и здраве, в един средносрочен план ще гледаме извън нашия континент. Пожелавам успех. Ивайло Иванов беше това, изпълнителен Мерси. Директор на Юво България, един фокус към peer-to-peer инвестициите, разбира се, в контекста на пандемията, в която се намираме, глобалната пандемия, сега през този месец, която, разбира се, стискаме палци да приключи изключително бързо. Кратка пауза, след малко сме към втората тема.